Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5, където ще разгледаме един мод, който ви казах, че до миналата седмица не тръгваше или по-точно не знаех къде бъркам при инсталирането му. Както и де, оправих проблема, който имах и вече мода си работи. Така както сте видяли от името и от корицата, днес ще разгледаме мод, който ни дава криле, които криле също ни дават и супер сили. Преди да започнем с разглеждането обаче, ако искате още подобни мод ревюта, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Напомням, че и отскоро съм партньор с G2A, така че ако искате игри с до 80% намаления, може да цъкнете линкчето долу в описанието и да разгледате какво има в техния сайт. По принцип не би трябвало да има нещо, което няма. А сега да започваме! Първо менюто за тези криле се отваря с F10. Натискаме веднъж Enter и то вече е активно. Други настройки не пипаме тук. Така. Нещо, което забелязах, че е проблем на мода, е, че не сме безсмъртни. А при летене и едно грешно кацане, директно умирате. Затова ще се направя безсмъртен. Следващото нещо. За да призовем крилата, трябва да натиснем G бутона. Уху! Между другото, в момента съм с демоничния ефект. Защото, както видяхте, с огън излизат крилете ми. А ако ги сложим ангелски, ще светнем целите в бяло. В момента съм сложил крилата от гоблина на Спайдърмен, ако не се лъжа, или там какъвто беше. Нещо такова. Мале, мале, мале. Нещо, което може да пипате по крилата е как да стоят. Така са прибрани към вас. Така са напред. Така са леко назад. Това са трите пози, в които могат да стоят. Поне тези. Не съм сигурен дали с всички крила е еднакво. Добре. След като видяхме какви са им позите, мисля, че е време да излитаме тега. Затичваме се. Уху! Мале! Анимацията е брутална. А дали мога да я сменя? Не, стои една и съща анимация. Какво му стана на този бе? Нещо се побърка. Аз съм господ направо. Така, кацаме. Кацането беше като на самолет. Имаме и няколко различни атаки, които идват заедно с крилата. А именно, ляв бутон, която е обикновената атака и след като сте маркирали един таргет, директно продължавате да си го търбушите, докато не спрете. Направо го съсипах. Ето сега, например, насочвам се към тази кола, светва едно червено нещо, натискам само веднъж ляв бутон и той човека си знае работата. Да пробвам как работи това нещо върху хора. Въй, тук стана лошо. Я да видим. Да, мога да го заключа върху човек. Уаншотвам го. Ме кепи, че показва хелтбара. И директно му взех 14 долара. Ей, какъв крадец съм. Следващото нещо е Double Blast, който се активира с десен бутон на мишката. И колкото повече задържите, толкова по-силен е той. С едно кликване буквално е само една огнена стена, която не се изстрелва много напред. Мале, но погледнете какво остава на земята. Какви следи само. Уха. А ако искате да го изстреляте по-надалеч, задържате десния бутон и просто го хвърляте. Оле-ле, майко. Ето така. Тук направих леш. Въй, въй, въй. Това ще го оцеля ли? Пляс! Право в него. А в големия тир? А, стълба го спаси! Да му се не види. Добре, оцелих го. Мале, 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 мале. Тук стана лошо положението. Както при Супермен, така и с крилата имате лазерни очи, които имат много странен звук. И оставят странни следи по земята.
не са като някакъв унищожителен бластер, който веднага взривява. Я дайте да ги тестваме. Да, определено не взривяват веднага. Правят някакви щети, но са по-малки от тези на Супермен. Я дайте да тестваме върху спряла кола. Ох, тия крила са обаче... Аха! Не правят щети друг път. А защо не... Явно трябва да съм на по-близко разстояние. What? Да. Между другото, мода е съвсем нов. Затова има доста бъгове по него, на които аз за момента не съм попадал за мое щастие. След което имаме хващане на автомобили. Да! Това е счупено. Определено това е бъг, който не е оправен. Преди малко тък му казах, че не съм попадал на бъгове, ами ето че попаднах на първия бъг. Хващането на превозните средства. А! Ето това е нещо друго. Така е доста по-красиво и по-реалистично. Значи хващате с R бутона и с R бутона хвърляте. А ако искате да пуснете, натискате B бутона. Така просто го изтървате. Ама по-яко да го изхвърлите. Ей, по влака! Въй за малко да го оцеля случайно. Абе, влака мога ли да го хвана? What? Отцепих го! Чакайте. Искам да хвана това най-отпред. Е, добре. Приятелите ми няма да ме последват върху влака. Ами, нормално. Добре. Интересно сега на какво се движи вече. Като аз взех буквално всичко от влака почти. Разгубих го. Както виждате обаче, има и друг бък при хвърлянето на част от влака. Поне предната част се връща моментално. А тази, която взех... Абе, то абсолютно всяка всъщност. Да, като я хвърлите, тя се връща на мястото, от което е взета. Освен превозни средства, може да хващате и хора. Като да речем, ето тази жена. И отново е бъгнато. По-скоро съм я хванал за гушата или за ключицата, някакво такова. Можете да я пуснете, а може и да я изхвърлите. Въй, интересно ми е, мога ли да вляза с крилата под вода? Я да видим. Отиваме към плажа. О, колко яко изглежда. Ха-ха. Между другото имаме и други криле, които обаче не съм сигурен дали ще мога сега да включа. Я да видим. Да. Крилата работят и под вода. А огъня? И той работи под вода. А не, гасте веднага. Окей. Така, направихме един бърз рестарт, за да пуснем другите криле. Нека видим и тях. Майко мила! Тези са огромни направо. Какви други стойки имат? О, така е много по-добре. Оле-ле. Направо са гигантски. Въй! Е, това вече са демонски крила. Няма какво да се лъжим. Ай, бързо да се направя безсмъртен, че сега ще взема да умра. Има още две неща, които да ви покажа от мода, а вече какви крила ще си сложите е напълно ваш избор. Може да са тези, може да са предните, може каквито и да било, които са от интернет. Така, първо да си прибера малко крилата, че нищо не виждам. С Z може да блъскате тежко абсолютно всичко. Или да го хващате, да го приближавате, да го отдалечавате. Въй какъв конвой направих. Майко мила! Погледнете само. Реално имате едно определено разстояние, на което може да доближавате автомобилите и определено на което може да ги отдалечавате. Това е максимума, това е минимума. Оле-ле, ама много коли събрах. Ами мисля, че е време да ги изстрелям. Ако само цъкате Z, просто ги изстрелвате набързо. Да си разчистите пътя така тактично. Ако задържите, ги събирате на едно и след това, разбира се, отново ги изстрелвате.
Обаче аз и мисля, че този мод след като се направи изцяло без никакви бъгове ще стане брутален. И последното нещо, което не мисля, че някой от вас би ползвал, ледете, колите още летяха, видяхте ли ги, е главата да ви експлодира. Нямам идея защо, но това е направено с цел самоубийство. Нещо, което не знам кой друг мод има. Така, качваме се тук. Да си изключим гоп мода, защото докато сме безсмъртни не можем да умрем. Натискаме Е. Да, ама не. Това нещо поради някаква причина са го изключили и не работи. Не мога да се самоубия. Да, обаче момента в който си извади огън в ръцете се самоубивам. Яко. Това са неща, които трябва да бъдат оправени. Та хора, до тук ще приключваме с днешното мод ревю. Надявам се да ви е харесало и да ви е било интересно. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!